Здравейте, аз съм Васко Мавриков, а вие сте с Баркод, предаването в полза на потребителите. Днес темата е как да попълним данъчната си декларация. Започваме с един видеоматериал по тази тема. Плащането на данъци никога не е било приятно задължение, но от съвсем скоро може да бъде поне малко по-лесно. Как точно ще разберем от Росен Бъчваров. Здравейте, господин Бъчваров. Здравейте. Отскоро на сайта на НАП вече има възможност за електронно подаване на данъчната декларация. Можете ли да ни разкажете за вариантите да пуснем своята декларация по този път? Данъчната декларация може да се попълва по два начина. Единият с електронен подпис, а другия да се използва услугата с баркод. Но подаването е възможно онлайн само когато се използва електронен подпис. Баркода, така или иначе, обаче има две много съществени предимства. Първото е, че той автоматично изчислява всички калкулации в декларацията. Нормативно признатите разходи, самия данък, различните видове намаления се изчисляват по начин, който напълно елиминира възможността от аритметични грешки. Второто, не по-малко съществено предимство е, че именно когато се генерира баркод, този формуляр се обработва не от човек в НАП, а автоматизирано от скенер, което означава в пъти по-бърза обработка и ако човек очаква да му бъде възстановен данък, това ще се случи много по-бързо. При попълване на годишна данъчна декларация онлайн с баркод, подаването как се случва на тази данъчна декларация? Попълнената декларация с баркод се подава винаги на хартия. Дали лично в офис на НАП, което ние не препоръчваме по съвсем обясними причини, или изпращането и по пощата, до офиса на Националната агенция за приходите по постоянен адрес. Кой може да се възползва от това електронно попълване на данъчната декларация? Всеки с компютър и достъп до интернет, или макар и частичен достъп от интернет, за да свали един PDF файл. В последващото попълване и разпечатване не изискват връзка с интернет, изискват просто един принтер с достатъчно прилична разделителна способност. Това е напълно достатъчно. Къде на сайта на НАП всъщност можем да намерим данъчната декларация? Декларацията има на няколко места. Първо в категорията за физически лица, там където са всички декларации за физически лица. Отделно има и връзка от заглавната страница към изтегляне на данъчна декларация, съответно в стандартен файлов формат и с така наречения баркод. Има поне две места в сайта на НАП, откъдето тя може да бъде намерена. Колко души годишно подават по този начин своята данъчна декларация? Средногодишно около 50 000 български граждани подават данъчните си декларации или по електронен път с електронен подпис, или попълнени формуляри с баркод, изпратени по пощата до НАП. Използването на баркод, вече уточнихме какви са неговите преимущества, но при всички положения още по-голямо облегчение ще бъде, ако може всяко физическо лице да подава своята декларация онлайн. Възможно ли е това да се случи в скоро бъдеще без наличието на електронен подпис? Една от основните задачи, върху които работим през 2014, е именно да направим възможно декларирането, подаването на декларация онлайн, но без да се налага гражданите да правят разходи за електронен подпис. Нашия план е от началото на 2015, следващата година, подаването на декларации от физически лица да става с безплатно издавания от НАП персонален идентификационен код. Той да служи като универсален идентификатор и да не се изисква харченето на каквито и да било ресурси за закупуването на електронен подпис. За да подадем декларацията си през интернет, ще ни трябва и електронен подпис. Как да го направим и как да го ползваме, ще разберем от специалния материал по-късно в нашото предаване. А сега продължаваме с разясненията как да си подадем сами данъчна декларация, без това да ни струва пари, много време и опънати нерви. Гост по темата е Константин Стоянов, управител на счетоводна къща. Здравейте. Господин Стоянов, да започнем от това, кой трябва да подава данъчна декларация? Първо там. Да, обхвата на лицата, които трябва да подадат данъчна декларация, е така доста широк. Може да кажем най-грубо, че лица, които имат някакви доходи през годината, подават такава декларация. Тук ще сложим едно изключение все пак за лицата, които са получавали само доходи от трудови правоотношения. При тях има варианти и то не е малко случаи, в които декларация не трябва да бъде подавана. Това е случай, когато лицето не трябва да ползва примерно данъчно облекчение, когато
няма данък за довнасяне някакъв по отношение на годишното изравняване, което се прави от основния работодател. Тоест, ако тези случаи са налични, лицата, които имат само трудови доходи, не са длъжни да подават декларация. Сега тук трябва да отворя една скоба, че има и друга група лица, независимо какви доходи имат, че също трябва да подадат данъчна декларация. Това са случаи, когато лицата са отпуснали заеми, когато са получили заеми, ако не са получили заем от кредитна институция, ако имат недвижима собственост в чужбина, акции, дялове в чужбина. Нали, в такива случаи също се подава годишна декларация, независимо от доходите. Иначе, ако искате, мога да разгледам съвсем накратко отделните групи. Да, нека да ги разгледам. Някои варианти на случаи при подаване декларация, ако лицето има само трудови доходи. Ако лицето е едноличен търговец, разбира се, подава такава декларация, но всички знаем, че едноличен търговец води и счетоводство, там нещата са дори малко по-сложни, там винаги трябва да има счетоводител, който да формира в крайна сметка крайният данък, крайният резултат за едноличен търговец. Така днешните доходи по приложение 3, доходи от друга стопанска дейност, тук може да сложим земеделските и тютюнопроизводители, може да сложим свободните професии, това са инженери на свободна практика, експерт-счетоводители, адвокати и така нататък. Може да сложим най-широко така известното е гражданските договори. Много хора имат точно такива граждански договори. Самоосигуряващите се лица? Да, всъщност в тази група влизат много самоосигуряващи се лица. Друг вид доходи, ако примерно сме продали апартамент, някакво друго недвижимо имущество, продали сме МПС или някакво друго превозно средство. Ако сме продали. И го вписваме в приложение 4. Да, в приложение 4. Да покажем. Всъщност имаме приложение 4. Да онагледиме. Значи, така, приложение 4, ако вече сме продали апартамент, кола... Точно така. Тук има обаче една особеност, че трябва все пак да се види кога сме купили този апартамент или този автомобил, съответно да се прецени дали доходът става необлагаем. Защото, примерно, ако е жилище и сме го купили повече от 3 години спрямо датата на продажба, тогава това е необлагаем доход и той не подлежи на деклариране. Тоест има все пак някакви особености. Но в общия случай, да, това са облагаеми доходи. А какво ще рече това 3 години от датата? Да кажем, че сме го купили през 2005 година, например, това жилище. Така? И сега през 2013 година сме го продали. Имаме разлика. Значи продажна цена, да кажем, 100 единици, покупна цена 80 единици. Печалата ни е 20 единици. Тези 20 единици обаче няма да бъдат обложени с данък, тъй като това попада в този случай в групата на необлагаеми доходи и няма да бъде деклариран дори. Но ако сме го закупили... Да кажем 2012 година. 2012? Да, 2012 година. Съответно 2013 го продаваме. Тогава всъщност тази част ще бъде обложена с разликата. Ще бъде обложена с 10% данък. И трябва да се декларира с годишната декларация. Разбирам. Така, приложение 5. Така, приложение 5, това са... тук само обърх малко приложението. Всъщност приложение 5 беше точно за продажбата на МПС, на недвижими имоти, а приложение 4 всъщност, да. Добре. Приложение 4 е за доходи от наем. Значи, ако лицето, примерно, има жилище или някакво друго недвижимо помещение, което отдава под наем, или отдава под наем МПС също, не всякакви други движими вещи, доходи всъщност влизат в тази декларация. Те се облагат с съответния данък и приложение 4 всъщност точно за това. Значи, само да уточним пак, приложение 4 е за доходи от наем, а приложение 5, ако продаваме МПС или недвижими имоти. Значи хазяйните са длъжни да независимо дали доходът се изплаща от фирма или се изплаща от някое физическо лице, което е наело, примерно за жилище, да кажем, този имот. Така, приложение 6. Така, в приложение 6 влизат всякакви други доходи. Тук законът е така оставя една отворена врата като цяло. Тук могат да влязат разни предметни награди, да кажем, състезания, например. И всякакви други доходи, които не са обложени по някакъв друг начин от закона, с някакви еднократни данъци. Да дадем пример. Значи, ако... Например, аз отпускам заем на друго лице. Да, заем. Или спортистите сега на Олимпиадата в Сочи ще вземат 3-4 златни медала нашите български спортисти. Те ще бъдат обезпечени финансово и те до година трябва да подадат приложение 6. Така? Точно така. Това се издават и от този, който изплаща. Ако това е някаква организация, компания, няма значение. Издава се и служебна бележка, където се описват тези неща, така че те после по служебната бележка ще опишат точно параметрите на дохода и данък. Добре, приложение 7. Така, приложение 7, то не предизвиква някакви специални данъчни задължения, но за всички компании или лица, физически лица,
нека да кажем грубо, за малки компании, т.е. с малка дейност, с неголеми приходи, облагането е с такъв еднократен данък годишен, т.е. неговото наименование е патентен данък. И всъщност тук се декларират такъв доход. И последното приложение 8. Така, последното приложение 8, това, което и преди малко казах, ако имаме акции в чужбина, ако имаме недвижими имоти в чужбина, всъщност ние трябва да ги декларираме, независимо дали имаме. Ако си купя яхта в Монако, трябва да я декларирам. Всъщност, тук говорим за недвижима собственост в чужбина, т.е. Добре, апартамент. Айде, апартамент. Трябва да бъде декларирано точно така, да. Ако си купите акции на Нью-Йоркската фондова борса, пак трябва да ги декларирате. Акциите, защото са недвижими. Не, те са акции. Те са акции вече. Те са финансов инструмент. Ето, приложението там е написано за притежавани акции, дялови и други участия в дружество. Тоест, всичко това се декларира. Това е с опознавателна статистическа цел, така да кажем. Отказвам се да си купа вила в Монако и да игра на фондовата борса в Нью-Йорк. Добре, какви са сроковете за подаване на данъчна декларация и в какви случаи гражданите ползват отстъпки? Срока за подаване е 30 април на годината, следващата година, за която се отнася, т.е. 30 април 2014 година. Съответно, отстъпки могат да се ползват общо по две направления. Първото направление е, ако подадем декларация по стандартен ред, т.е. попълваме на хартия, например, или с баркод, и я подаваме, примерно, на място в НАП или в пощенска станция, няма значение как подаваме. И това го направим до 10 февруари. Едновременно с това обаче до 10 февруари платим и съответния данък за довнасяне, който имаме по декларацията. Ползваме 5% върху този данък за довнасяне. 5% отстъпка. 5% отстъпка, да. Така, ако подадем декларацията обаче по електронен път, 5% могат да се ползват до 30 април, т.е. ако подадем декларация до 30 април и платим съответната част за довнасяне до 30 април, 5% върху тази част съответно може да се ползва, ако тя се подаде с електронен подпис по електронен път, директно през сайта на НАП. Има ли различни данъчни ставки обаче? 10, 15%, да кажем? Той има няколко различни данъчни ставки, но в случай ще коментираме само двете, които са 10 и 15%. Обикновено данъчната ставка за повечето доходи е 10%, единствено за едноличните търговци, както и има сега една така особеност земеделски производители, които са решили да се облагат като, грубо казвам, като единични търговци. За тях всъщност ставката е 15%. И тук има една такава разлика, че повечето други доходи ползват така наречените нормативно признати разходи, 25-40% и така нататък, т.е. не е необходимо да доказват някакви разходи, докато при единичния търговец там вече имаме приходи и разходи по фактури, съответните плащания по тях и така нататък, така че там говорим за една малко по-сложна схема. А за лицата, които се занимават с изкуство, с авторски права? Да, всъщност те попадат в приложение 3, мисля, че беше. Доходи от друга стопанска дейност. Значи при тях имаме 40% нормативно признати разходи. Грубо казано, без да третирам в момента наличие и на осигуровки и на други неща, ако лицето получи 100 единици доход, по закон, без значение какви документи има за някакви разходи, по закон се признават 40 единици от тези 100 единици като разход. Тоест, подлежат на облагане тези 60 единици, вече оттам може да има някакви приспадане осигуровки и така нататък. В крайна сметка се получава данъчна основа и данък. Как да отчитаме доходите от чужбина тогава? Дайте сега. Малко прескачаме, но времето ни е кратко. Няма проблем. Значи доходи от чужбина има случаи. В крайна сметка всеки един български гражданин, който е данъчен субект за България, е задължен за световния си доход, което означава, че той трябва да декларира всички доходи извън страната, всички доходи от чужбина. Но в случай, че са му издали документ обаче, може би за тази услуга. Така ли? По закон се изисква всеки доход, независимо дали имаш документ или нямаш, той да бъде деклариран. Тоест, факта, че е получен доход, той трябва да бъде деклариран. Сега обаче остава да разясним една съществена част от попълването на данъчна декларация в интернет, а именно как да си направим електронен подпис. Годишната данъчна декларация може да се подаде по минимум два начина, както вече разбрахме. Един от най-популярните и най-лесни начини за подаване на данъчна декларация е наличието на електронен подпис. Но кой може да си го извади? Как може да си го извади и въобще как се използва той, ще разберем сега. Здравейте, господин Мишовски. Здравейте. Разкажете ни първо, кой може да си извади електронен подпис? Всеки може да си извади електронен подпис, всеки гражданин и фирма може да си извади електронен подпис и да го ползва за
услугите на НАП. Каква всъщност е процедурата по издаването на електронен подпис? Ами това, което ние ви съветваме, да започнете от нашия сайт. В секцията електронни услуги може да видите всички доставчици, оторизирани за издаване на електронен подпис и съответно как да стигнете до тях. Това, което трябва да направите след това вие, е да посетите най-близкия доставчик на електронен подпис или този, който вие изберете, и там ще ви бъде издаден електронен подпис. Със себе си трябва да носите определено документ за самоличност, в зависимост ако сте физическо лице, ако сте юридическо лице, трябва да носите документи, които да удостоверяват идентификационна информация за това юридическо лице. Доставчика ви издава подписа, най-често качен на преносима флаш памет, която вие може да си сложите в джоба и тя вече става ваша отговорност с опазването на този сертификат. И с това ли се приключва всичко? Просто той си е в мен и аз си го ползвам. За да го ползвате в електронните услуги на НАП, да подавате електронна информация към НАП, трябва да направите едно простичко действие, да влезете в сайта на НАП в раздел електронни услуги, да подадете заявление за регистрация на електронния подпис за подаване на данни от ваше име. Това нещо става, отнема няколко минути и се потвърждава автоматично от системата изцяло онлайн. А мога ли да подавам данъчната декларация и на свои приятели с личния ми електронен подпис? Да, можете да подавате информация и декларация от името на ваши приятели, но за целта трябва да се подаде заявление, в което те еднократно ви упълномощават да подавате от тяхно име информация. Като това заявление се подава в съответния офис на НАП, това нещо става единствено при регистрация на подписа, след това вече вие може да подавате информация от тяхно име. Защо един най-обикновен гражданин, като мен, примерно, или като колегата оператор, да си вади въобще този електронен подпис? Ами, ние ви съветваме да си извадите електронен подпис, защото само спестяването на еднократно подаване на декларация към НАП ви компенсира финансовите разходи и усилията, които правите за издаването на електронния подпис. На всяко едно задължено лице се налага поне ежемесечно, а на някои от лицата и по няколко пъти в месеца да подават информация към НАП. Това с електронния подпис може да го направите за минути, без необходимост да посещавате наш офис, да си спестите чакането на опашки в последните срокове, също така да си спестите ресурсите за транспорт до нашия офис и всякакви други необходими ресурси. Ежегодно в НАП се подават над 50 милиона документи и декларации по електронен път. По наши изчисления това спестява около 330 милиона лева ресурси и разходи на бизнеса и на гражданите. В студиото продължаваме на тема как да попълним данъчните декларации и сега ще ви разясним как точно да го направите без помощта на интернет. Освен без помощта на интернет, според мен без помощта на счетоводител няма да стане. Сега да. Аз гледам тази годишна данъчна декларация и се шашкам. Това са толкова редове, таблици. Какво е важно да знае един, да речеме, едно лице без икономическо образование за това първо, как да попълни данъчна едно лице декларация? трябва да, независимо дали знае в момент дали има доходи, които трябва да се обложат или не, да помисли дали трябва да имат някаква такова задължение за него. Впоследствие, като стигне до идеята, че трябва да подаде декларация, трябва внимателно да прочете самата декларация, преди да почне да я попълва, да прочете указанията. Значи, на много места има указания, вярно с дребен шрифт написани, но са указания, които могат да дадат достатъчно добра информация. Вие след като разяснихте и 8-те приложения, се оказа, че всеки един доход стига до там, че трябва да се подаде данъчна декларация. Да, голяма част от доходите, като обръщам внимание, че може да има и някои необлагаеми доходи. Аз препоръчвам, въпреки всичко, се ползва специалист за преподаване на декларация, особено пък ако лицето има и доходи от чужбина. Тогава задължително. Добре, оставям данъчна декларация и ще се обадя на специалист. Няма да проявявам въображението си, за да не сбъркам нещо и да не се окаже, че дължа някакви суми после, които... Напълно е възможно, да. Така да се окаже, да. Те си ги търсят, да, независимо дали реално ги дължа или не. В много случаи имат начин да им получат такава индикация да си ги търсят. Да. Добре, сега е време за кратка пауза, но вие останете с Баркод и след това, за да разберете какви са глобите, ако не подадем данъчна декларация на време.
Здравейте отново след рекламите по TV7. Преди прекъсването говорихме за това как се попълват данъчни декларации, а сега ще насочим вниманието си към глобите, които законът предвижда. Има ли сериозни глоби за лица, които не подадат данъчна декларация? Да, всъщност в закона са описани тези неща. Всеки трябва да подаде в крайна сметка декларация. Няма да ни се размине, ако не подадем. Имаме доходи. Подавайте декларации, да. Не укривайте доходи, защото в един друг смисъл има начин това да се провери. Относно тези пък, които не подават данъчни декларации, кои са те? Значи, това са лица, да, това са стандартно. Пенсионерите, без да влизаме. Това няма значение дали е пенсионер. Не. Значи, ако лицето има само доходи от трудово правоотношение, в повече случаи не подава. Значи, може да има и случаи, където, но тук трябва да влезем в повече подробности. Ако лицето получава само необлагаеми доходи, също не подава декларации. Ако лицето получава някакви доходи, примерно от дивиденд, които се облагат така и с еднократен данък при този, който изплаща дивидента, ако това не са дивиденти от чужбина, също пак не подава декларация. Тоест има някои такива случаи, където лицето така или иначе не подлежи на такова задължение. А кои са необлагаемите доходи? Необлагаеми доходи... Работна заплата ли тези? Не, аз преди малко казах, примерно ако си продадем апартамента, са минали повече от 3 години. Да, разбрах. Много други такива всъщност имат специален член, където се описват тези неща. И последно към края на нашето предаване, има ли нови неща въведени за, да речем, самоосигуряващи лица, които последните 3 месеца на годината получават доходи, но данък им е даден. Всъщност това е от 2013 година, специално при граждански договори и доходи от наем. Когато се изплащат от предприятието за четвъртото тримесечие на 2013 година не удържа данък, което означава, че лица трябва да имат предвид, че ще имат някакъв по-голям данък за довнасяне, тъй като данъкът не им е удържан за това тримесечие. А иначе за 2014 година, ако имаме още 10 секунди, ще кажа, че имаме ново данъчно облекчение за доходи, които са до минимална работна заплата, което е въведено, и данъкът, който върху доход от лихви по депозитните сметки, е вече 8%, като от 2017 година ще е 0%. Това са такива по-интересни неща. Добре, това е едно облекчение за нас, гражданите, в крайна сметка. Добре, благодарим за експертното мнение. Благодарим и нашите медийни партньори Телеграф и Монитор. Ако по някакъв начин сте били измамени от пазара, пишете ни за съдействие на barcode@noframe.tv. Бъдете с нас и утре в 13 часа, когато ще научим как да се опазим от грипната епидемия. От мен, приятен ден!